Добър ден! От мен Кирил Цветков и нашата агенция BG Properties Invest с ново предложение. 3-стаен апартамент, 2 спални, 2 бани. Двор, партерен етаж и започваме огледа от едната спалня. Това е едната спалня, нови настилки, нови мебели, нови климатици, както виждате. Продължаваме тук по коридора. Това тук е банята. Душ кабина. Зад вратата имате място за перална. Това е едната баня. Продължаваме по коридора. Тук стигаме до кухнята. Нова кухня. Съответно другата баня е срещу нея. Също е с чисто нова душ кабина. Всичко е ново. Отиваме в другата спалня. Виждате. И нея. Тук вече е трапезарията, хола. Висока и ниска маса. И имаме изход към двора. Добре поддържания двор. Съответно това е балкона. Това беше всичко от нас за днес. Хубаво ден и ново настроение.